got some buffers. Do I have some buffers? Got some of Ryanair. Which is a Bea. Which is a Coral Bay. Două fara, toți vom pred nas. E fara, e pristanището. И разкопките, мозайките, най-известното место на Пафос. Ето го чаровното красиво. Пристанище на Пафос, Лиманакито. Това така бежим турица с хотелите, плажовете. Най-голямо градче е Пафос, хубаво местенце, прекрасно. Империал.